Да обясниш необяснимото. Трудна, дори струва ми се непосилна работа. Затова аз няма да направя дори най-бегал опит да ви философствам и да ви разказвам как в изумителните последни луди минути от редовното време на реванша от полуфиналите на шампионска лига между Реал Мадрид и Манчестър Сити, мача се промени в чисто психологически план, като емоции, като динамика в целия елиминационен сблъсък, като настроение и атмосфера по трибуните. Мисля, че всичко това завинаги остава достояние на някакви, да кажем, всевишни сили. Вместо това, аз с скромните си познания и възможности ще опитам да ви покажа как Реал Мадрид изработи своите голове в края, става дума за двете попадения на Родриго, разбира се, в рамките на две минути. Какви грешки допусна Манчестър Сити, разбира се, предизвикани до голяма степени от съперника. Някои детайли и специфики около позициите на футболистите, за да може и да добиете някаква представа, точно как чисто футболно се стигна до този забележителен. Разбира се, това е меко казано обрат. За целта, за цялата иллюстрация, ще използвам най-новата придобивка на канала Board the Game, тази малка треньорска деска, която наричам малкия роднина на голямата дъска, която по принцип използвам, дано наистина чрез нея, чрез магнитите, топката, съдиите дори, да добиете представа за какво става дума, как се случиха нещата в края на матча, на този безумен матч на Бернабело. Така че нека започваме на Борда гейм. И така, вече съм поставил магнитите, но преди да започна, първо искам да ви помоля да не ме съдите, ако някои изречения не са особено читаво съставени и добре завършени, изобщо премислени, но Простете ми, изминали са само малко повече от 12 часа, откакто мача завърши, така че а, и чисто емоционалното възстановяване от а, а, такива срещи, още повече и коментари, повярвайте ми, не е никак лесно. А, виждате ситуацията в 90-та минута, подредил съм магнитите а, така, спрямо позициите на футболистите, точно преди паса на Едуардо Камавинга. Използвам са, тъй като тези магнити са с номера, съм използвал тези, които са актуални, спрямо футболисти, които са били на трена, например Милитал с трети номер за Реал Мадрид. Разбира се, тук минуса на тази треньорска дъска е, че магнитите са само в два цията, но приемете, че Реал Мадрид са тези жълто-зелени магнитчета, а пък Манчестър Сити все пак бяха в по-тъмни екипи, така че те са в червено. Това съм предпочел. Нилитао с трети номер, Бензема с девети. Разбира се, тук е Рубен Диер с трети, Гюндуан с осми, Грилиш с десети за Сити, с единайсти, Олександър Зинченко също за гражданите. Така че Карвахал с втори. Номерата, които съвпадат, окей. За другите ще ви казвам всеки футболист кое. Разбира се, вие можете да намерите и картина от мача навсякъде, да погледнете ситуацията още веднъж, за да добиете максимално добра представа, тъй като все пак и виждате, магните са доста нагъсто. Така е. Първото нещо, което прави впечатление е, че целият отбор на Манчестър Сити е в защита. След смените, които Гвардиола извърши, пусна Зинченко принудително на място на Локър. Тогава Кансело, той е тук с 6 и номер в а, моята схема, премина от ясно, Зинченко съответно от ляво, Джак Грилиш също от тази страна. Разбира се, и двете центрирания и за двата гола в края на редовното време паднаха точно от зоната на Зинченко и Грилиш. Така че явно това не е а, случайно. Фернандиньо е тук между двамата централни защитници Диеш и Емерик Лапорт. Виждате, че тук дори има линия, не идеално съставена, като причината е Кансело и след малко ще видите, че той е основен виновник за това Бензема да получи топката без да бъде в засада. Така че имаме линия почти идеална от Петима. Родри е тук също много близо до защитата. И съответно оттам насетне, това е Бернардо Силва, Фил Фолдън, Гюндуан и разбира се Грилиш, но просто Сити приеграта много дълбоко в своята половина, пред своята врата и даде възможност на Реал Мадрид да натисне и да вкара тези голове в крайна сметка. Така че това е една основна грешка, тук разбира се много хора казват, че и Пеп Гвардиола не е направил смените си както трябва и може би наистина са прави, но ми е интересно какво е вашето мнение, провали ли се Пеп Гвардиола, отново ли премисли прекалено много нещата около тактиката? Той ли накара манчързи да играе толкова дефанзивно, мисля, дори в бъдеще направя такова видео. А, дали пък гвардиола не е прекалено плаква в такива вършителни моменти, както видяхме миналата година в финала на Шампионска Лига. И сега вече към ситуацията а, имате преди подредил семия точно преди паса. Тоест малко преди това Карим Безема направил едно стандартно за нападателите и за неговата игра и стегляне на дясното крило, за да получи топката, колкото и банално да звучи, за да отвори някакво пространство в защитата. Така че имаме а, и Жоал Кансело, и Фил Фолдън по-близо до Бензема тук в този момент. Родриго а, пък преди това владее топката Начо, съответно не е между а, Гюндуан и, Рог, и Родри. Когато Родриго влиза навътре, той отклонява към Начо и от Начо топката стига в Камавинга. Веднага след това Начо тръгва към наказателното поле, Знаеки, че ще предстои центриране, а Родриго пък... А, също а, очаква всичко, което ще се случи и търси пространство за да мине между защитата. Когато Бензема влиза навътре, още там се забелязва, че Жоал Кансело, за разлика от своите отборници, Милитао се връща, за да не бъде в позиция на засада, в също прави Асенсио и тогава се вижда как а, тези четиримата играчи на Манчестър Сити от Зинченко до Рубен Диърс с Лапорт и Фернандинио се подреждат внимателно в една линия. Жоал Кансело е единствения, който може да обърнете внимание на кадрите от мача, Доста нехайно подхожда в цялата ситуация. А, някакси не е готов а, за реакция. Затова и Бензема е на една линия а, с него. А, като дори първоначално Кансело гледа изцяло топката и забравя буквално за позицията на френския централен нападател зад него, да забравиш за Бензема, съгласете се, звучи безумно, разбира се, особено в този момент от неговата кариера. Фил Фолден също не е подхожда отговорно за да затвори Бензема, но и той очаква, че защитата ще се справи по-добре. Явно, че Сити имаше намерение при пасане към Авинга да остави тези играчи, включително бензема в засада, уви обаче желал Кансело не мислеше по този начин. В момента на паса двамата са на една линия, дори Кансело не се ориентира по останалите си за да стане на една линия, където и страничния съдя, разбира се, имаме и такъв. Ами директно поглежда към Бенземал, съзнава, че топката отива там, че е покрил засадата. Камовинка с великолепно подаване направи страхотно включване. Фактът, е, че паса на Бензема е брилянтен, отвързаха много труден за изпълнение. През това време Родриго минава между Рубен Диаш и Фернандинио, а пък Фернандинио, Лапорт и Диаш тръгват с лице към вратата. Като върнете внимание, тримата гледат топката. Плюс Жоао Кансело. Като единствено тук Лапорт се грижи за Едер Милитао, Асенсио е горе-долу на такава позиция, а Родриго дебне зад гърба на Рубен Диаш, съответно и Фернандиньо, като Асенсио е някъде тук, около съответно Жуал Канцело. И много важно е, да, първо отчитаме грешката на Едерсон, който прави излизане, но той прави логично такова, тъй като топката изглежда, че може да бъде негова. Той вижда, че Рубен Диеш има предимство като позиция спрямо Родриго, но Диеш гледа топката. И това е причината Родриго да го изненада в гръб, да мине зад него и съответно да чукне топката и пред Едерсон в вратата. За мен Рубен Диеш също, да, страхотен защитник. Обаче тук той също има сериозна вина, защото за да се изиграе тази ситуация опитно, наистина с класа, той просто трябва да застане така с тялото си, че просто да блокира пътя на Родриго. Нищо повече. Заставайки пред него, няма да извърши нарушение. Едерсон хваща топката, атаката приключва. Рубен Диеш, обаче се зерцава топката, видимо явно, че и той притеснен в последните минути. И тук го казвам, каза и коментара си, просто и Деброй не каза преди мача. Ние не можем да играем в защита, не можем да се приверем, да се построим около наказателното да до поле вратата, допускаме грешки. И това е факт. Реал направи великолепна комбинация. Родриго с страхотна с с много добро разбиране, видимо с хладнокръви изигра цялата ситуация. Бензема с великолепен пас от въздуха, но за мен това са основните грешки, че защитниците на Манчестър Сити гледаха топката, Родри също бе в наказателното поле, но дори Асенсио можеше да получи тази топка и това не беше никак невъзможно. Пас на първа града, Бензема прави най-логичното, т.е. максималното в ситуацията и вече Родриго е човека, който предизвиква грешката. Ясно, че трябва да има хора, които предизвикват грешките на защитниците, но за мен Румен Диаш трябваше да бъде наистина по-внимателен, да погледне зад рамо, той не го прави в нито един момент, да види каква е позицията на Родриго и просто да го затвори, да не му позволи да изкочи пред Едерсон и да вкара. Така че да, може би има как да се търси някаква вина от бразилския вратар, но той просто не очаква подобна реакция от бранителите пред него и според мен това е причината, съответно, да посегне за тази топка, да и Родриго да вкара в вратата. Това е около тази ситуация. Мисля, че това са основните неща. Разбира се, можем да отчетем, че Джак Грилиш, когато топката бе в Камавинга, не го затвори достатъчно бързо, достатъчно плътно. От и французина имаше време, дори може да обърнете внимание на повторенията, имаше време да обработи топката и да я подаде. Сега да видим какво се случи една минута по-късно в тази лудница на Бернабел. Хоп! Играчите ги няма. Шегувам се, разбира се. Имаме и друга страна на дъската. Обръщам я и променяме гледната точка. Като тук вече, разбира се, тя е малко по-различна, тъй като на тази страна на дъската е половини игрище. За това, за да може и кадъра да бъде по-нормален, да не трябва да обръщам дъската така и за вас да бъде странно да гледате. За това, съответно, трябва да си представите, че сте гледали мача по телевизията, знаете какво е случва ситуацията и кой на къде напада. А, като в тази ситуация, втория гол на Родриго пада. Точно 89 секунди по-късно, погледна го внимателно, т.е. минута и 29 секунди след първото попадение, като в нея няма нещо чак толкова специфично около самото центриране на Карвахао, което идва отдясно, докато аз искам да ви покажа невъзпятия герой. А може би дори при първия гол показах ви паса на Начо, който направи към Камавинга. В случая отново Начо е човека, който успява след една изчистена топка. Тук имаше опасна ситуация, ако се сещате в наказателното поле, при която Родри се намеси, след това веднага се дръпна към останалици си съотборници в защита, към се пък остана малко по-назад, както се казва, за да покрие засадата в кръга на шегата. След това при изчистването Фолдън направи всичко по силите си за да стигне до топката, но Начо с преса, с агресия, с предвиждане на ситуацията успя да го изпревари. След като Начо го изпреварва, той праща топката е в краката на Ферлан Менди. Фолдън не стига за тази топка, това е причината Бернардо Силва да остане в ничия територия, защото той очаква контратака, очаква подаване, ако от отиграе топката и вече се изстрелял напред. Дори той вдига ръцете, остава разочарован, че топката не е продължена и че Фолден не успява. Веднага отчитаме факта, че виждате къде е Фернандиню, къде е Жоал Канцело, къде е Винисиус и къде е Ферланд Манди. Тук Реал Мадрид има отново предимство, прекалено голяма дистанция между тези двама бранители и съответно между двамата тъкващи играчи на Реал. Не случайно Фернандиню пак отнася много критики за това, че влизайки и в реванша отново не е бил полезен на Манчестър Сити. Ферланд Манди не обезпокоявам, влиза малко навътре. Фернандиньо му остава поне 2 метра, да не кажа и повече. Кансело се дърпа насам. Остава му поне 2 метра. Центрирането на Ферлан Менди е насочено към Едер Милитало, когато намираме тук, за да може Милитало да бъде покрит, когато и Диаш, и Лапорт се изтеглят назад. Съответно, това прави и Кансело. В този момент Милитало излиза пред Таймерик Лапорт, така дори по-скоро пред Зинченко. Зинченко също е издърпан назад, съответно и Грилиш центрирането, да не забравя да поставя топката обратно на дъската, и при центрирането Милитал играе с топката, като нито Зинченко успява да му попречи, нито Грилиш, който общо взето се връща без да има ясна идея какво трябва да стори. Личиш, че това не е футболист, който просто обича да се защитава. Така че Грилиш още тук остава много далеч от зоната, в която би трябвало също да има своята роля, където е Дани Карвахал. И сега вече тук идва ролята на Родриго. Родри изкача, виждайки след като Милитал отиграва топката. Родри изкача от тук Тръгвайки към топката, за, за да затвори пространството. Родриго обаче стига първи до нея, тук малко ще разбута магните, за да имам ясно място, да не е толкова нагъсто. Родриго стига до топката и първата му идея, а, гледах ситуацията много пъти е да направи двойно подаване с Миритал, защото той усеща, че Родри е тук. Ако топката мине, Родрия пропусне и Родриго получи, той има възможност за фронтален удар срещу вратата. Само, че а, той хубаво, първо отиграва Родриго и паса му обаче идва на страни. Той прати топката на сам. И дори може да го видите на повторението как се хваща за главата след като прави този неточен пас. Идеята му беше за двойното подаване. Оттам Милитао съответно трябва да стигне топката на крилото. И всъщност това са основните акценти при изграждането на тази атака. Вече при центрирането предвид, че имаме и все пак и това докосване на Асенсио в наказателното поле. Родриго тук идва зад гърба му и Асенсио докосва топката. Едва тогава тя се отбива от главата на Родриго и влиза във вратата на Едерсон. Но хайде да видим тази ситуация точно сега. Ето, вече магнитите са подредени точно преди паса на Едер Милитал, който е стигнал до топката. Правя такова леко прекъсване, за да не ви досаждам с цялото нагласене на магнитите, пък и разбира се, аз искам да съм максимално точен в това как са били подредени футболистите. Когато Милитал връща топката, веднага ви обръщам внимание, че Грилиш може да бъде далеч по-агресивен. Не искам да го превръщам в главния виновник, има и други грешки в състава на Сити, но Грилиш тук може най-малкото да, да извърши нарушение. Все е по-добрият вариант, отколкото по по-лесно може да се защитиш при статично положение и центриране, отколкото когато говорим за чисто игрова ситуация. Кървахал му прави един елементарен, то дори не мога да го нарека и финт. Тръгва стопката навътре, сякаш Грилиш се подлага, а Кървахал веднага извади от другата му страна. И така Грилиш беше елиминиран, не попречи на центрирането. Сега веднага може да видите на мен и прави впечатление какви са позициите на защитниците. Зинченко е тук, после имаме Родри, вече придвижил се между Зинченко и Лапорт. До Лапорт е Родриго, който след това ще мине зад него. Асенсио прави същото с Родри. Но вижте, някакси бранителите на Сити са просто подагата на самото центриране. Поне на мен това ми прави впечатление. Бензема си чака топката тук. Начо, като ясно, отново имаме 7 човек от Манчестър Сити в наказателното поле. Но отново проблема е, че никой не пречи на центрирането, както беше и при първия гол. Това попадение на Родриго пада 89 секунди по-късно. Внимателно прегледах ситуацията няколко пъти точно минута и 29 секунди между двата гола, центриране все от десния фланг. При центрирането вече тук говорим наистина и за лека доза късмет, но пък и а, ти трябва да си го предизвикаш в крайна сметка. Кървахал с остра топка, кървахал с а, невероятен ренесанс в своята кариера, променя начина си на живот, с повече сън, с здравословна храна през последните години. Нещо, което забравих да кажа в коментара, но емоциите бяха наистина а, много големи. При центрирането на Кървахал, а, на не успява Родри да стигне до топката, въпреки че мисля, при всички положения говоря на изуст, не мисля, че е по високо от Асенсио, но въпреки това Асенсио стига до топката, отклонява е съвсем леко с глава, това беше достатъчно тя да мине над главата на Лапорт и Родриго, без да очаква такова отклоняване, все пак оцели топката дори може би по-добре, отколкото искаше и я вкара точно по край ушите, както се казва на Едерсон. Сега факт е, че Едерсон изненадващо вижда тази топка, той вижда и това докосване на Асенсио, не очаква точно такъв удар от неговия сънародник Родриго, но в крайна сметка мисля, че преди топката мина някъде между а, около главата, някъде над рамото на Едерсон, мисля си, че преди, че той е вратар от наистина много сериозна класа, трябва да се намеси по-добре. Но това е около този гол. Наистина за мен не герой героя Начо, който успя да спечели топката много бързо, така Реал Мадрид с контрапреста си продължи да натиска Сити и не даде възможност на гражданите тук да си отдъхнат и след това отново без достатъчно агресия за центрирането. За това виждате, да, Сити направи много грешки и за това според мен Сити си загуби мача основно заради своите штороти и тези на Гвардиола като смени, но също време Реал Мадрид направи великолепен опит в края, след като вкара първия гол. Той беше, може би, по-неочаквания, веднага обаче се възползва и от енергията по трибуните, за да отбележи още едно попадение. Какво е вашето мнение за случилото се в матча между Реал Мадрид и Манчестър Сити? Защо гражданите се сринаха? Защо Реал Мадрид отново се издигна от пепелта за пореден път от наглед най-невъзможната ситуация, продължавайки към 17-я си финал за Европейската клубна купа? Споделете вашето мнение в коментарите, напишете ми и какви са вашите предвиждания или предпочитания за финала, който предстои на 28 май на стадио Франс в Париж. Наистина с радост, с удоволствие ще прочета всички ваши гледни точки, защото има много такива. Може би и хора, които и дори наистина емоционално биха били способни да обяснят как Реал Мадрид обърна Манчестър Сити. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте, оставете един палец, може съответно и да бъде надолу, ако не ви харесва и ще се радваме ако станете абонати на нашия канал. Надяваме се, че в бъдеще ще ви предоставим още много видеа, и такива, и аналитични, и съответно за много други спортове. Чао и до следващия път!